Добър ден на всички, казвам. Сега ще чуем една песен. Боже, да ни благословиш всичките мои брати и сестри. Много те моля, Боже, да ни помогнеш да разбереме какво искаш да ни кажеш чрез брата. Благослови, нека бъде с нас, Боже, нека бъде волята ти за всичко. Амин. Здравейте на всички! Не чух? А така бе, да се събудиме, брати си, три приятели. Добре ли сме? Който не е добре, да бъде спокоен. Знаете ли защо? Защото няма да е все, нещата ще се променят. Нека да бъдем спокоени. Така. Днес ни предстои да се срещнем с неща, уважаеми мои брати и сестри, които малко сте ни затруднени. Ще ви задам един въпрос с много повишена трудност. Едва ли ще може някой да ми отговори? Поне така си мисля аз. Пък някой от вас, може би, ще успея да ми отговори. Кое е то? Задавали ли сте си въпроса дали през
вашия верски живот, през нашия верски живот, срещали ли сме Божи човек? Срещали ли си Божи човек? Какво значи това? Този човек, много ми е интересно, Божия човек, как се храни, как живее, как разговаря, къде отива, каква работа работи. Просто, що е това Божи човек? Какво значи Божи човек? Брат, сестри и приятели, знаете ли какво предимство е да срещаш такъв човек? Който да е Божи човек, да разговаря с такъв човек. Не знам дали си имате на представа, защото ние свикнали сме само здравей брат ми, здравей сестра ми, здравейте, ама го казваме така някак си нещо верно от близко, така като християни, но същността някак си не гледаме на думичката или на веществените доказателства за Божия човек. Знам и вярвам, че мнозина от вас ще кажат, абе знаеш ли, аз познавам някакъв такъв човек. Може би от вас някой си мисли това. Такива имам, познавам един, който на мравката път прави. Добре, това ли е Божия човек в твоите очи? Или па може би ще има някой друг, който ще каже, абе познавам и аз един, ама много спокоен човек, много весел човек. Се си пее, се се радва, се се смее. Добре, това ли е пък в твоите очи Божия човек? Има третия, който знаете ли какво ще каже? Познавам един, абе знаеш ли как се грижи за семейството си? Абе с всичко им достави удоволствието. Баща на първо място, с храна, с облекло, с обхождане, с всичките му неща за семейството. Добре, и ти трети човек. Това ли е в твоите очи Божият човек? Искам сега, това са мои мисли, които ги нанесох в проповедта. Ако обичате от апаратната, донесете сега един микрофон. Моля ви се, брати, едно микрофонче. Има ли? А, така. Иване, дръж го в твоите ръце. Брати, сестри и приятели, искам, Иване, да избереш човек, двама човека, поне нямаме много време, да му зададеш същия въпрос, братко. Що значи Божи човек? Но не искам да те напътства и да ни казва, той трябва да бъде такъв. Не трябва. А какво значи в неговите очи Божия човек? Избери си двама човека. Моля ти се и го направи. Първите двама до мене. Давай, братко. Какво за тебе е Божи човек? Божи човек да следваш Бога. Това е в неговите очи. Дай да видим и другия. Какво за тебе е Божия човек? Да вършиш волята на Отца. Да следваш Господа Бога и да... Кое беше твоето? Да вършиш волята на Господа Бога. Виждате колко различни мнения имаме ние хората, брати, сестри, приятели. Всичките живееме с едни мнения, които в твоите очи Божия човек е нещо, което ти си го въобразяваш. Ама знаете ли пък аз сега ще играя точно на обратното? Че аз пък няма да бъда съгласен с вас, че Божия човек ще може да бъде такъв. В началото казахме, че Божия човек е прави на мравката път. Еми аз мога да се обърне и да кажа, еми прави на мравката път, защото го е страх, страхлив човек. Не иска да си има неприятности и се си трае, се, каквото ще да става. На мравката път прави. Втория пък човек беше там, който се усмихва, който се радва. Така ли беше? Еми той се радва пък да каже, аз ще ви кажа, защото всичко му уред. Има си парички, пее си човека, радва се. Някак си трудно приемам, че и той е Божи човек. Или пък третия, че семейството му е винаги в добри отношения, че се грижи. Еми за него мога да кажа спокойно, че кой баща пък не се грижи за семейството си? За кой път друг да се грижи? Брати, сестри, приятели, аз трудно виждам Божия човек. 30 години ще направим вече в тая църква. Много ми е трудно да определя кой е Божия човек. Защото качествата на Божия човек са корено различни от това нашето мислене. Ще ви задам няколко въпроса, с които ще ви помоля да си отговорите, ама е така на ум да си ги отговорите. Много ми е интересно хората, които нямат силата да ми кажат на мене, те, това е Божи човек. 20 години, 30 години, а още не съм чул да кажа, това е Божи човек. Не говори за вас, говори лично за мене. Или пък, когато минат покрай къщата на такъв християнин, да кажат, бре, тихо бе,
те тук живеят Божи хора. Тихичко, тук живеят християни. Те са Божи народ. Аз това също не съм го чул. Брати, сестри, приятели, много ми е интересно. Ако това не сме го получили ние като християни, които тук сте от една година, от две години, от пет години, от 10, от 20, от 30, вярвам, че има брати и сестри от 40 години. С цели десетина години преди мен. Да са живи и здрави. Но ако тая титла Божи човек не си я получил, ако тая титла, когато минаваме през квартала и хората не ни казват, може ли на ромски? Кавкаси, деврикано, мануш. Божи човек. Ако това не сме постигнали, брати и сестри, приятели, знаете ли, че ние наистина сме? За съжаление. Знаете ли, че ако не сме в очите на хората Божи народ, ние сме едни, които идваме тук само да се черкосваме. Аз тая дума, колко проповеди съм правил, може би сте забелязали, никога за пръв път ми дойде устата. Аз не обичам тая дума черкосване. Знаете ли какво означава думата черкосване? Здравей, довиждане. Или една дума, извинявай, видяхме ли се? Да, извинявай, че се видяхме. Е, това е черкосването. Вратобръзката, чантите, тия неща, това е черкосване. И ако това го правиме, мои сестри, брати и приятели, когато дойде Исус Христос, същия Исус, който преди малко говорихме за Него, каква е ползата от това? Ако аз не съм Божи човек, не съм дете на Исус Христос, какво ме грее мене? Защо съм аз тук в този молитвен дом? Скъпи присъстващи, знаете ли, има една малка история, ще споделя с вас, един цар. Цар, който се опитваше да провали Божия план, който е мислил, че служи на Господа Бога, а всъщност си е правил пътища. Ходил е и той на такива събирания, говорил и той за Бога, обаче тайно, знаете ли какво е правил? Си имал собствен живот. Ние също си имаме тайно наш живот. И обичаме да посещаваме най-различни места. Той по същия начин насърчаваше хората да не се молят у неговия град, а искаше да покаже на останалите около него, че има много големи хора, много вярващи хора, които дотират да се молят и в другите градове. Само че в другите градове, в другите църкви, запомнете, има други богове. Помнете ми думата. Човек, с когото се ставя, такъв. Пак повтарям. Човек, с какъвто се ставя, такъв. Става. Ако влезеш от тази църква и слушаш там, такъв си ставаш. Влезли сме в тази църква, чули сме сега какви сме станали. Саботяни, адвентисти. Ако сега тръгнем по другите църкви, днеска малко, утре малко, някой казва, няма страшно. Сега ще видим дали няма страшно. Нека да обърнем внимание. С какъвто се ставиш, такъв ще си станеш. В каквато църква влезеш, такъв ще си станеш. По същия начин, уважаеми мои сестри и братя, той цар пращаше уж да се прогласи, че има вярващ народ, обаче хората като почнаха да влизат у най-различни места, и знаете ли какви станаха? Точно такива, каквито са си тия там. От апаратната да започнете да ми помагате, братя. Сега ще проследим тази история да видите какви неща ставаха. Когато този цар започна да ги разпространява по другите градове, по другите църкви, Бог много се разгневи. Бог много се разгневи. Знаете ли, че Бог се гневи? Всички онези, които казвате, Бог е любов. И всички онези, мои брати и сестри, които съм ги чул, аз не ми трябва разгневен Бог. На мен също не ми трябва. Кой смее да застане пред един разгневен Бог? Нали знаете, когато той се разгневи, когато станаха срещу Моисей, и когато той се разгневи, какво направи? Отвори! Земята отвори! И каза, които са Божи народ да минат от дясната, а които бяха от лявата страна, какво стана с тях? И това го направи кога? В гнева се. Бог тук също се разгневи, мои сестри и братя. И знаете ли какво каза? Ей, ела малко! А знаете ли на кого каза ела малко? На Илия. Тесевеец е Илия. Пророк Илия. И му каза, ела малко Илия. Господи, кажи, ще отидеш и ще кажеш на този цар, там където разпраща моите хора от тая църква, от тая църква, от този град, а не ги оставя в техната църква и в техния град, че както си лежи на леглото, така и ще умре. Какво да прави сега Илия? Кой от вас ще ходи сега да каже на министъра или на президента, пращаме Господ Бог да ти каже, че както лежиш,
Смее ли някой да отиде там? Малко тук имаше една дума, страх, лозе, ти да влезнеш там, ама знаеш ли какво те чака? Но Илия отиде. Хайде сега от апаратната, братия. Четвърто царе. Четвърто царе, братия. Първа глава, 9-10 стихове. Много е важно да си смел християнин. Много е важно онова, което Господ ни го дава като заявка, като поръчка, да бъде изпълнена. Братят от апаратната. Казах, помолих, четвърто царе, първа глава, 9-10 стихове. Братя, сестри, да четеме. Тогава царят прати при него един петдесетник с 50-те му войници. Тук искаме да спреме сега. Тук нямаме нищо общо с 50-ната църква. Знаете ли какво е петдесетник? Това е един капитан, който ръководи 50 човека. Имаше друг капитан, който ръководи 100 човека. И затова казва, който ръководи 50 човека, му казват петдесетник. А който ръководи 100 човека, му казват стотник. Тук изпраща не стотник. Отново, тогава царят прати при него един петдесетник с 50-те му войници. Той се изкачи при него и ето, Илия седеше на върха на хълма и му каза, Божи човече, царят казва, слез, сега тук спираме. Какво му казаха те? Ей, те му го казаха подигравателно. Ела да те видиме сега колко си Божи човек тук. Божи човече, слез, че царят нареди да дойдеш при него. И знаете ли какво каза Илия? Спокоен и смирен. А Илия в отговор каза, на кого обръщате ли внимание? На петдесетника. Ако аз съм Божи човек, нека слезе огън от небето и нека пояде тебе и 50-те ти войници. И сега обърнете внимание. И слезе огън от небето и пояде него и 50-те му. Братя, сестри, какво значи да бъдеш какъв? Божи човек. Никой не може да ти се подиграва. Святия Дух няма да допусне да ти се подиграват. Аз ще накара хората да наведнат глави, като минават, както казах преди малко. Този е Божи човек. Здравей, Божи човече. Защо? Защото Божия човек, когато се помоли пред Господа Бога, Божия човек, когато казва Господи, Господ никога не му казва нямаме, а казва тук съм. Обърнете внимание, само с една дума Илия какво направи? Порази тези 50 човека. Скъпи присъстващи брати, сестри и приятели. Хайде отиди сега застани срещу Илия, срещу Божия човек. Има един стих, който старите адвентисти го знаят. Та, и те ще се обадат сега, старите адвентисти. Който докача вас, по-силно малко, знаете ли какво казва Господ за нас, вярващия народ? Мили народе, това е в Захария, който докача вас, докача зеницата на окото ми. Който е против вас, който вас ме закача, закачаме мене, бъркам и окото. Братя, защо вие са и ние се опитваме да си правим един на друг там отмъщения? Ако някой е срещу тебе, запомни моя стих, любимия ми стих. Римляно 31, а 8:31, как беше? Ако Господ е с нас, откъм нас, кой ще бъде против нас? Ето го Илия, мои брат, сестри и приятели. Ето стиха, който аз не го потвърждавам няколко пъти. Как изведнъж се яви пред очите ни. И така, мили присъстващи, уважаеми брат, сестри и приятели, когато падна огън от небето, и Илия знаеше, той беше сигурен, защото той не живее на нашето мнение. Илия, когато дойдеха войниците при него, каза ли нещо? Ле, тия дойдеха сега. Що направих аз? Защо казах на царя? Сега, моята глава? Не, той не си е помислил. Или пък не си е помислил, дали че падне сега, това го казах огън от небето, дали че падне, дали няма да падне. Не, брате, сестри и приятели. Илия каза и стана.
Падна огън от небето и изповяди 50-те войника. Сега, натам няма да продължи историята, защото той, царят на Инат, изпрати още други двама по 50 и те изгоряха. Илия със същите думи и тех бяха унищожени. Е тогава питам сега, защо се страхуваме ние? Какъв страх преживява в нашите очи? Братко, ако обичаш Исаия 51-та глава сега. Страхът, който играе в нас. Нямаме силата, нямаме възможността да живеем като спокойни християни. Така, Исаия 51 глава, 12 стих. Нека да видим какво пише в 12 стих, братя. Обърнете внимание. Аз съм който ви утешавам. Кой си ти, че се боиш от човека, който умира и от човешкия син, който ще стане като... Братя, от кого се страхувате? От кого се страхувам аз? Не отдавна трябваше едни хора да отидат при един човек и да му каже, че това, което върши, не е справедливо. Да изпълнат Матей 18 глава. Те са го видели, те трябваше да му кажат. Дойдеха при нас, по-точно дойдеха при мене и знаете какво правеха. Простете ми, че имитирам. Това не е разрешено на амвона, но да ми прости Господ. Почнаха да се чупат пръстите. Защото казват, амвона не е трибунал. А тези чупат пръсти и гледат долу и казват, виж сега, ти си старейшина, чакай да сваля ръцете. Каза, ти си старейшина. Сега ти си там в църковния съвет. Ние видяхме, той е наш брат, направи така и така. Много ви се моля, викнете го там, оправете го. Матей 18 глава, това ли казва? Какво казва Матей 18 глава? Ако видиш, брат ти, а кой го видял, аз или те? Е, защо идват при мене? Страх ги е. Да не си развалят отношенията. Страх ги е. Да не би нещо той да изкара техните визи. Страх ги е, страх ги е, страх ги е. А църквата? Е, няма ли да се разгневи Господ Бог? Питам. Няма ли Господ Бог да се разгневи по този начин? Той не казва на оня, он е крие той, той е крие той. И какво става в църквата? Илия не го направи, мои брати, сестри, приятели. Матей 18 глава Илия изпълни директно това, което му каза Господ Бог. И Илия отиде и му го каза директно в очите. Защо се казва страхуваш от него? Той човек е утре ще стане суха трева. Ще го докосне малко с пръста си Господ. Или една ромска дума, да не се смееме много, шукило, еми. Шукило, саронане, еми. Заминава, това е. Когато човек в гнева си не обръща внимание на това, което върши, или човек в голямото си спокойствие, в голямата си охолство, не изпълнява Божите поръчки, да знаете, брати, сестри и приятели, това е грях. И затова, ако видиш някога, бъди като Илия. Ако аз някога видя, да бъда като Илия. А не да застанеш, да гледаш греха в очите и да не смееш, като християнин да се обадиш. Мои брати, сестри и приятели, ще ви разкажа една история, много интересна история, на двама братя. Вече свикнахте да ме гледате как пие вода, иначе няма да може да ви говори. Простете ми. Двама братия. Единият е съдия. Градът е бил много малък и той е бил само един съдия. Другият около него не е както тук двама, трима. Кистинил, това е бил малък град, само един съдия. Обаче той е съдия, е бил Божи човек, такъв справедлив човек. Даже по време, да кажем, когато идвало събота или неделя, не знам как не го описва, дали е пересятник или е съботянин, защото те пас неделя отиват на църква, описва, че всяка седмица си е бил на църква. Даже са го виждали по улиците как прави проповеди. Представете си един съдия да прави по улиците проповеди, прокурор да прави по улиците проповеди. Това е бил, значи, човек, който е обичал Господа Бога. А пак другия му, а пак брат му, другия, точно противоположно на него. Той па бил от ония. Лъже, измами, кражби, каквото иска това си прави. И се си, обърнете внимание, се си успокояваше мисълта, че няма страшно. Брат му е. Обаче един ден направи голяма грешка. Влезе в един дом, двама възрастни хора спът, той дръпна чекмежето и е взел техните 1000 долара. Може би са им били за погребение,
Може се им били да си подготвят да си дадат на някое детенце, не знаем, не го описва. Но той какво направи? Дръпна парите. И знаете ли, три дни, запомнете тази думичка, тия три дни ги запомнете. Три дни ядене, пиене, пушене, дим, вино, жени, живот. Само три дни, докато изяде парите. На четвъртия ден откриват го и му слагат белезниците. И сега неговия брат, който много го обича, много обича брат си, той е християнин човек, трябва да подпише сега да бъде брат му задържан за 72 часа. И когато му поднасят да подпише, той погледне и казва, ама той ли е? Той е. Доказахте ли го? Доказахме го. И като започва да подписва, две сълзички падат на документа. На разписката падат двете му сълзи. И когато те виждат как сълзите му капат и казват, ти много го обичаш, брат. И той казва, да, до полуда обичам моя брат, много го обичам. Иване, ти обичаш ли, брат? Я го погледни, бубе. Обичаш ли, брат? И той така обичаш, брат си, брат ми. Да обичаш, брат, ти е превъзходно. Да обичаш, брат, ти, когато е в трудност особено, и да не се просълзиш. Братя, Исус какво предимство ни даде нас като християни? Наричайте се! Братя и! И защо ние така не се обичаме, бе, хора? Защо моите две сълзи не паднат пред мене, когато те видя в нужда? След това ще говорим за нас. Да говорим сега за съдията. И така, след като разгледаха целия случай, вече всичко е доказано, показано, че той трябва да реши. И сега брат му отваря и търси алинея, член, кодекс, там да пази Господ, и открива, че брат му трябва да върне или много огромна сума пари на тия стари хора, или от 1 до 10 години да лежи в затвора. И вечерта коленичи пред своя Бог и казва, Господи, ти знаеш колко много обичам аз, брат ми. Ти знаеш как душата сега в момента ми се къса. Как да пратя аз, брат ми, в затвора 10 години? Моля те, направи нещо, покажи ми, за да може, Боже, брат ми да бъде спасен. Ляга си. Вечерта сънува сън. Сънът му, знаете ли как беше? Проповядва, обаче, в дрехата на съдиите. Нали ги знаете? Те са като пелерина. Не в такива дрехи, като мен и теб сега смъртовръзката, а с работните си дрехи, пелерината, съдийската, адвокатската, от този ранг. И говори на много народ. Обаче хората, както го гледат, гледат и му се смеят и започват да обръщат гръб и да напускат мястото. И той гледа. Защо? Защо бягате? Елате! И от страх, от паника се събужда. Цели изпотен. Казва, Господи, какво искаш да ми кажеш този сън? Ако аз не кажа справедливостта, ако не покажа справедливостта, значи в този град вече няма да ми и няма, Господи, да ти обърнат и на тебе внимание, защото знаят, че аз съм вярваш човек. И още толкова се разплака. Сега пред много са две диадеми, братя. Да избере Божието дело да се загуби, да загуби доверието си като християнин, хората му имат доверие, или да остави да спаси брат си. Какво ще направите сега вие вече? Кого ще спасяваш сега? Брат ти или да се загуби Божието дело? Мислете. Обичаш и Господа, обичаш и брат ти. И когато на утрешния ден отиват и му казват, днес трябва да произнесеш присъдата. А брат му, крадеца, спокоен отпред на стола, разширил се и казва, брат ми е там, няма проблем. Обаче става брат му и казва, по член, алинея, кодекс, ти, не казва брат ми, а казва името му, подлежиш да върнеш 10 000 долара глоба за 3 дни на тия възрастни хора, или от 1 до 10 години, ако нямаш парите. Брат му се удари в главата с двете си ръце. Братко, ти луд ли си? Ти знаеш, аз нямам един лев, ти ме караш да връщам
10 000 долара. Ако не ги върнеш, братко, влизаш 10 години в затвора. Брат и сестри, приятели, удари се чук и каза, делото приключи. Влиза в другата стей и почва да плаче. А брат му служиха белезниците отново вътре и той почва да плаче. Справедлив ли е? Божи човек ли е? Божи човек. Но знаете ли какво направи той? Имаш право, казва, да разжалваш делото до 3 дни на брат си. Да обжалваш делото, казва, до 3 дни. И той каза, не 3. Колко ти да са, аз нищо не мога да върна. Колко дни беше ял и пил той? Сега за колко дни трябва да повръща всичко? За 3 дни. И когато вече дойде време да го карат в затвора, брат му извиква началника на затвора и му казва, ела! И той каза, какво има? Ето ти тая бележка. Отиди и кажи, че това лице до един час ще заплати 10 000 долара и не трябва да влиза в затвора. Ама как? Той няма една стотинка. Тогава брат изкарва от джоба си 10 000 долара и казва, 20 години работих за тези 10 000 долара. Аз ги подарявам на брат ми. Да не лежи брат ми в затвора. Брат ми да е тук, в молитвения дом. Мои брат, сестри, приятели, извинете, не се въздържам. Вие, ние, кой заплати нашата глоба? Кой? Спокойни ли сме днес? Той заплати твоите 10 000 долара. Само, че не се бръкна да извади пари. Бръкна се къде? В сърцето извади си сърцето Исус Христос. Преди малко вие говорите, аз сълзите ми течаха тук, когато казва сега, кой е той Бог, кой е той Исус? Видяхте ли кой е той Исус, братя? Това си е нашия баща. Небесния баща. Затова ви казах, когато се молите, кажете му, татко, ти си дал кръвта за мен, за моите деца, за моите внучета, за моя живот, за моята Йоанка, за моята Тинка, за моята Карамфилка, за всичките. Бог е това, това е любов, това е сила. И така, мои брати, сестри, приятели, този съдия се отчете като какъв? Като Божи човек. Ето ви един Божи човек, който показва наистина, че е такъв. Сега, ще ви задам един въпрос, който ще ви помоля да ми отговорите директно, пак на ум да си отговорите. Готов ли си да си дадеш последната стотинка на брат ти? А ние знаете ли с какви мисли живеем? Мате чорлас! Така ли е? Никой не го е карал да открадне. Ама че лежи 10 години, нищо там, че спре дрогата. Смееме се. Смешно е, мои сестри и братия. Обаче той ти е брат. Ти си лежал с него в един корем. Ти си лежал в една уторба на майка ти с него. Вие сте от една уторба. Исус казва, преди да поднесеш дара си тук, какво да направиш? Да отидеш при кого? При брата си. Чете ми ли Библията? Исус не приема никакви молитви, никакви подаръци. Ако преди това не отидеш при брат ти, и не се извиниш на брат ти, или не си поискаш прошка от брат ти. Запомнете, че ние християните се сме по-правите, другите се са по-виновни. Не. Всичките ние, които носиме Божието име, да знаете, мили брати, сестри и приятели, че всичките носиме една отговорност пред нашия Господ Бог. Сега, задавате ли си въпроса, защо не сме такива? Защо нямаме тази сила като този съдия? Защо нямаме силата като Илия да бъдем такива хора? Ако виждате от апаратната притчи, първата глава, 24 стих и 25. Защо нямаме тази сила да бъдем като тези хора? Притчи 1, 24 и 25. Ето защо нямаме тази сила, мои брати, сестри и приятели. Понеже аз виках, а вие отказахте, понеже аз виках, а вие отказахте,
прострях ръката си, а никой не обърна внимание. Да, още един следващия стих. И отхвърлихте всичките ми съвети и не искахте изоблечението ми. Мои присъстващи брати и сестри, ето това сме ние. Когато Господ казва, аз ви подавам ръка, ние какво правиме? Слагаме се ги в джоба. Бог казва, ето ти ръката ми, аз казвам, ви сега тук ми е добре, още малко, че чекаш, Боже, да продължим дъщерята, да направим новобранската, да направим и другата ръчичка от джоба, не си подаваме ръката, брати и сестри, приятели. И затова Господ казва, аз ви подавам ръка, а вие се отдърпате. Е, кога ще станем Божи хора ние по този начин? Когато след като Господ Бог не слушаме, Той е директен, Той ни казва, аз ви подавам ръката, вие бягате от мене. Защо бягаме? Защото всичките си имаме наши проблеми. Защото всичките мислим, че ние сами ще си уредиме положението или проблемите. Но това е невъзможно, запомнете го. Задава ли ви е Господ някога някаква задача на вас? Да каже, ти си в църквата, отиди направи ето това, ето това и ето това. Какво правим в този даден момент ние? В този даден момент, знаете ли какво правим? Господи, виж сега, аз не мога. Е, брат Жори хубаво говори. Е, брат или сестра хубаво пее. Ми нека те да отидат. Нека те да свършат тази работа. Знаете ли колко е криво тогава на Господа Бога? Че ние не сме ли християни, брат, сестри и приятели? Когато се наложи Бог да изпрати Естира, да спаси народа, какво каза тя? А какво каза после Господ? Ако тя не отиде, ако ти не отидеш, ще се намери кой да отиде. Но тежко и горко на кого? На дома ти. Брати, сестри, приятели, знаете ли каква заблуда Сатана вкарва в нашия разум? Да изоставиме онова, което е Божие и да си гледаме нашето. Е, кой ще отиде да разгледа Божието дело? Нали сме Божи хора? И още нещо има, което много ме затруднява като християнин. Ако някога ние в нашия проблем, в нашите проблеми, когато дете ни е болно, когато нещо се налага за храна, за облекло, за огрева през зимата, когато коленичиме пред Господа Бога и му казваме, Господи, обръщаме се към Тебе, моля Ти се, отреди там и помогни, оправи нещата. И представете си, Господ се обърне и казва като нас, извинявайте, не мога да ви помогна. Има малко моя работа. Нека да отиде другия. Господи, как така другия? Ти си Господ, ти можеш. Ти отиди. Не, не, аз имам работа. Е, от тази планета чуем да правим един водопад. Как ще реагираме ние с този Бог? Ще ни бъде ли приятен този Бог, когато виждаш детето ти болно, а той ти казва, ви сега имам работа, не мога да ти помогна сега, не мога да докосна детето ти. Това не е Бог, така ли е? Е тогава аз християнин съм, когато пак Бог ми казва, отиди, аз му казвам, нека да отиде друг Боже. Скъпи присъстващи, виждате ли каква заблуда има в очите, в ушите и в умът ни? Божието дело си е Божие дело. Ти си призван, аз съм призван. С каквото може да помогнем, за да се наречеме Божи люде. Да се кажат, този е Божи човек. Няма да ви държа много, след малко ще приключим я. Ние често пъти се оправдаваме, Господи, бе, нали, все сме си редовни, все сме си на църква, идваме, слушаме песни, ние се молиме, Господи, па ние ходиме по домовете, посещаваме, чак у болницата отиваме, ние сме си все от църквата. Хванали сме се за църквата, брати си и приятели, и мислиме, че ние, като идваме постоянно на църква, сме истински християни. Сега, моля ви се, ще отворим едни стихове, които ще ни напомнят много неща. Не дейте се заблуждава, не мислете на друго място. Помнете, нема да е се така. Бог ще ви промени, ще помогне. Но искам сега да обърнете внимание на стиховете, които ще ни помогнат много, за да видите и да се увериме, че не само песните в църквата, че не само с това църквата ни помага. Братите от апаратната Еремия, 7 глава, сега ако обичате. Седма глава, благодаря, от 3 до 5 стихове. Така казва Господ на воинствата. Израилевия Бог,
поправете пътищата. Поправете пътищата си и делата си и аз ще ви оставя да живеете на това място. Не разчитайте на лъжливи думи да казвате: храмът Господен, храмът Господен, храмът Господен е това. Чухте ли? Какво ще кажем ние сега? Не разчитайте на лъжливите думи на ромски можели. Ажарски кангери. Айде. Но когато идваш тука, само песните ли слушаме? А Божия глас, кой ще го чуе, брати, сестри, приятели? Защото точно това казва Господ. Не разчитате това, че идвате на църква, вие сте вече християни. Не, има правила в тази църква. Трябва да ядеш това, трябва да пиеш това, трябва да обличаш това и сега обратното. Не трябва да ядеш това, не трябва да обличаш това, не трябва да пиеш и това. Братя, не се заблуждавайте, че църквата е нещо, което може с твоите мисли да промениш ти, Господа Бога. Защото надолу продължава и казва. Сега, 8 до 11 стихове, братя. Чуйте надолу какво казва сега. Ето, вие разчитате на лъжливи думи, от които няма полза. Като крадете, убивате, пролюбодействате, кълнете се лъжливо, кадите на авал и следвате други богове, които не сте познавали. Давай сега нагоре още малко. Ще идвате ли после да стоите пред мен в този дом, който се нарича с моето име и да казвате? Хайде, прочетете го. Отървахме се. За да вършите всички тези гнусоти. Братя, тие са много тревожни стихове, запомнете ги. Не може кой каквото си правиме, каквото си вършиме, да си играеме с Господа Бога, да играеме с църквата и хората да не искат да идват на църква и после казваме в събота, че ходим, че се оправят нещата. И последният стих, който много силни думи казва Господ Бог. Дайте сега 11 стих, братко. Този дом, който се нарича с моето име, разбойнически верте пристана в очите ви. И ето, аз сам видях това, заявява. Не можеш да го излъжеш. Ама Господи, не е верно. Аз казвам, сам видях. Знаете ли, всичките, които каквото вършиме, малко сте сега отчаяни, и аз съм отчаян. Всичките ни грехове, които си ги вършиме тайно, хитро, скрито, Бог беше ме поканил един да му помогна. Помогах му, много работих, много остана доволен от мене, българин. И стъмни се, вече влезнахме да ядеме. Дай му това, жено, аз казвам, не ядем. Дай му това, не ядем. За свинското става въпрос. И той, знаете ли какво ми каза? Слушай, приятел, те ти малко свинско. От тя казвам, Господ вижда всичко. Абе, казва, аз ще угасим лампата. Това сме ние, повярвайте ми. Ние често пъти гасим лампата да не ни види Господ. Е всъщност, Господ вижда ли ни или не ни вижда? Отзад се смееше една сестра, много силен глас. И аз се смеех по-тука. Сега питам, когато вършиме тия тарикатски неща, Господ вижда или не вижда? Ама гасиме лампата, гасете я. И продължавайте. Ама той какво казва? Той е дом разбойнически ли? Че си вършите далаверите, че дойдете тука, ни лук ял. Не. Знаете ли какво е вертеп? Брати, сестри, приятели, аз си го отбележих тука. Думичката вертеп е сбор на злини. Вертеп значи това е дом на злините. И така, че Господ казва, моя дом такъв ли е? Злини. В него само злини ли ще има? Скъпи присъстващи, уважаеми брати, сестри и приятели. И сега, малко така ви поотчаях, но запомнете, Бог, освен справедлив, какъв е, в него какво друго има? Силно! Благодаря, жалостив и милостив. И сега се питаме, Господи, какво да сториме? Господи, виновни сме. Аз видях вашите отчаяни физиономии.
Аз видях братя, които не можеха да ме търпат и как излязоха навън. Не, че мен проповедта не мога да търпат, защото се сетиха за своите си. И аз се сещам за моите си. Но не трябва да излизаме. А трябва да намериме начин да се спогодиме с Господа Бога. Сега искам да ви помоля нещо. Мои сестри, брати и приятели. Искам да направиме, да прочетеме първо притчи, първата глава, ако обичате, върни се на притчи, първата глава. Притчи, първа глава, благодаря. Искам да прочета там от 24 до 33 стихове. Понеже аз виках, а вие отказахте и не прострахте ръката си, а никой не обърна внимание. Давай 25-я. И отхвърлихте всичките ми съвети и не искахте изобличението ми. Давай нагоре, братко. То аз също ще се смея на вашето нещастие. Ще се присмея, когато дойде вашият ужас. Давай нагоре. Когато дойде вашият ужас като буря и нещастието ви върхлети като вихрушка. Когато притеснение и страх дойде върху вас. Давай, братко, давай. Не се срамувай. Тогава те ще ме призоват, но аз няма. И продължава. Ревностно ще ме търсят, но аз няма да ме. Давай по-нагоре. Понеже намразиха знанието и не избраха страха от Господа. Давай още това и последния стих. Не приеха съвета ми и презряха цялото ми изобличение. За какво говорим? А ние се молиме, през колко време се молиме? Е, нема, казва Господ Бог, да ви слуша молитвите. Защото когато аз виках, вие какво правихте? Тапи на ушите. Един на лево, един на десно, да лавери, базикни, извинявайте. Макар, че ги вършим, Господ всичко вижда, всичко чува. Какво не остава на нас, брати, сестри, приятели? Онези, които са излезнали, са пропуснали, много са пропуснали. Остава ни само едно. Да търсиме от Господа Бога, какво да търсиме? Милост, прощение. Затова умолявам ви сега. Спомнете си, и аз сега ще седна между моите сестри, които подпираха ръцете ми, както Моисей със своите молитви. И аз ще седна тук. Имаме на разположение една минута и половина в тиха молитва. Братя, забравете майтапа. Всички ти изповядайте греховете си пред Господа Бога за една минута. Особено онези грехове, които не сме искали да чуеме, когато Господ ни е говорил. И така, преминаваме минута и половина към тиха молитва, за да може Господ да ни прости, след което за много маничко ще продължиме. Олекна ли ви? А сега да видим как Исус ще ни отговори. Дали Исус Христос ни е приел молитвите? Брати от апаратната, ако обичате, Еремия 29 глава. Еремия 29 глава.
силна проповед, докосваща проповед. Както вас ви е докоснала проповедта, когато аз я правих, пред вас го заявявам и пред Господа, първо аз се оплаших. Сега вие се оплашихте. Но да видим сега Божията любов. Братко, хайде, от 11 стих до 13. Братя, вижте Господ сега какво ни казва. За довиждане ни го казва. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, заявява Господ. Мисли на мир, а не на зло. Да ви дам бъдеще и какво? И надежда. Хайде сега 12-я. Тогава ще ме призовете и ще отидете и ще ми се помолите. И аз ще ви послушам, казва Господ Бог. Давай 13-я сега. Обаче вижте кога сега вече. И ще ме потърсите и ще ме намерите, защото ще попитате за мен с цялото си. Братя, искам да ви задам един въпрос. Колко очи имаме? Колко ръце имаме? Крака? Колко сърца имаме? Защо едно? Защото принадлежи само на Господ. Няма второ сърце, което да принадлежи на тебе. Няма. Имаш само едно сърце. И то знаете ли, че е? На Исус Христос. Той казва, аз давам живот, но и аз? Сега Господ ни е обещал. Ще ме намерите, казва. Но когато ме потърсите, с цялото сърце. Хайде да не дадеме вече възможност дявол да играе по сърцата ни. До днес, че сме грешили. Сгрешили сме, хора сме. Това не е оправдание. Но за в бъдеще да знаем и да помним, че всяка една тайна Господ я знае. Мои сестри, брати и приятели, сега се обръщам пък като старейшина. Обичам ви. Бог е избрал своя народ не за земята, бе, братя. За небето. Бог ни е избрал всичките да се обичаме тук. Защото един ден, когато дойде, кого ще хване за ръце? Нас, бе, братя. Знаете ли какво ни е подготвил горе в небето? Най-красивото, най-хубавото, най-чудесното. Защо да не забравим това, което е земното? Искам да го забравим. Нека всеки, който е съгласен да забрави земното и да заобича небесното, да си дигне ръката. Господи, ти виждаш моите сестри и моите братя. Помогни ни чрез силата на Святия Дух да забравим това глупаво земно и да се стремиме към небесното. Амин. Благодаря ви. Да благодарим и първо на Бога, след това на нашия брат Джоро. Сега ще изслушаме една хубава песен. Thank you.
Господи Боже, благодаря Ти за прекрасния съботен ден, който беше с нас. Много Те моля сега, остани през целия ден с нас и ни опази да бъде Твоята воля, Господи, за всички, които ни пред Теб заставаме. Молим Те, Господи, за Твоята милост над нас, над народа Ти, Господи. Моля Те, благослови всяко сърце. И слава да бъде на Тебе за всичко, което правиш за нас и че Те имаме в нашия живот, ще познаваме, Господи. Слава и чест да бъде на Триединството Ти. Амин. Преди тихата молитва не забравяйте, че църковните членове трябва да останат.